Тази книга. 5 звезди. Има някога едно разбито сърце на Стефани Гарбър е магична книга, която е изпълнена с романтика, мистерия и неочаквани обрати, като ми хареса още от самото начало. Тази книга е част от трилогия, а следващите 2 книги са И заживели вечно нещастни и Проклятие за истинска любов. За сега още не съм прочела другите 2 книги, но се надявам съвсем скоро да ги прочета, защото нямам търпение да разбера какво ще се случи между Джакс и Еванжелин. Жанр е Teen Fantasy и е 316 страници, като и дадох 5 звезди, както казах. Заслужени. Идеално за 12-13 годишни, които искат някакво романтази, което да е идеално за тяхната възраст. Има някой едно разбито сърце. Трилогията. В този шорт само това. А пък ако искаш да видиш цялото ми ревю, отиди в канала ми, ще го кача. А за още такива бързи видеа, може да се абонираш за канала ми.